стари, ако щете, логистични пътища, инвестиции в липса на инвестиции в достатъчно хладилна техника и така нататък. Производителите са се застраховали, като държат този тип продукти с малко по-високо съдържание на сол. И по този начин продуктът остава доста по-дълго време годен за консумация. Тоест, намаляването на солта, както и Драгомир Илиев казва в началото, то не е просто намалете солта. Ние първо трябва да осигурим цялата инвестиция и цялата тази логистична верига, хладилна, която е от началото до края, през нашия филиал, през нашия склад, през контрола на входящите температури, до контрола на магазина. Вие може да видите във всеки един магазин най-отдолу има термометър, който показва колко градуса е в момента температурата в тези рамки. Тоест, когато ние сме сигурни вече в тази хладилна верига, тогава на нас ни е по-лесно да кажем, виж какво, ние поддържаме достатъчно добри условия за съхранение, дай вече да намалим солта. И всъщност основните намаления на солта в примесните продукти се случиха именно с такива, да речем, сурови суджуци, кюфтета, кебабчета, където нашите продукти, които са собствена марка, т.е. тук е вече нашата сила и нашата възможност ние да намаляваме солта на собствената ни марка и имаме, да речем, един продукт Стара планина, който е заложен така от повече от 15 години стои. В днешно време, ако ги дегустирате кюфтета и кебабчета с наша марка и Старата планина, Старата планина е много по-солена. Тоест, самия стандарт е останал солен, самия начин на работа е останал по-солена и всъщност ние се изместваме в посока на по-малко сол. И то не става изведнъж. Ние го правим, например, първата година намаляваме с 5%, с 10%, виждаме как се приема това. След това намаляваме на следващата година с още 5, 7, 10. Убеждаваме доставчика, че продукта му е така би се продавал по-добре, защото и това не е толкова лесно. Те са свикнали да работят по един и същи начин. Той след това защитава с по-малкото сол срока му на годност при съответните лаборатории. И в крайна сметка се получава дори това, че вече вкусовете отделно на хората толкова се измениха, че почнаха и те самите да консумират по-малко сол. Някой път доста, като получаваме рекламация, този продукт е солен, ние също влизаме, отваряме, проверяваме, дегустираме. И то е един постоянен процес, не е просто намалим солта и да го оставим без след това да няма никакъв контрол.